Вече в минутите след 7:10 сутрешния блок на BTV продължава. Освен да ни гледате в телевизионния ефир, припомням и възможността и опцията да бъдете с нас и в радиоефира. В София сме на частота 101,1 МГц. Последните дни или може би две седмици ви разказахме за редица населени места, които продължават да са без ток или без вода. Някои от хората там прибегнаха до нестандартни мерки, по халати или с уреди. Отидоха в ВИК или в енергодружествата, за да си търсят правата и да искат да имат услуга. Говорим обаче за хора, които в продължение на дни нямат електричество. А сега ще ви разкажем за един казус, който в продължение на години хората нямат вода. Възрастни жени бедстват буквално вече 8 години. Защо са без ток и вода? Нека да видим в репортажа на Емил Кацаров. 7 години живея тук. Къде ходиш да наливаш вода? От гробищата. Всяка сутрин Стефка и Фанка Неткови вървят по 1,5 км, за да си налеят вода. Живеят в фургон и пристройка без ток и вода вече 8 години. Фамилната им къща е бутната през 2015 година, защото се оказва незаконна. Тогава са спрени токът и водата. Това са руините на къщата, построена през 1962 година от техния баща. Тук е имало мивка. Имало канализация. И водовер имаме. Виж. До преди 7 години имат ток, имат партида за ток, за вода, за всичко. Идва обаче багера и почва да бута. Имотът на семейство Неткови е общински и е даден за ползване от тогавашното ТКЗС на баща им с отстъпено право на строеж. В този протокол са вписани 16 семейства, които получават от ТКЗС са оземлени. Бащата на тези хора е платил 1800 лева за това място. Отстъпено право на строеж е на общинската земя, дадено чрез ТКЗС. Още тогава те не са изпълнили условията за това отстъпено право, т.е. да построят дадена квадратура, както им е дадена по план. 53 години Неткови имат партиди за ток и вода и редовно плащат данъците на имота. Миналия месец на въпросните хора им е предложено да бъдат настанени от общината в дом за възрастни хора, тъй като те отговарят на условията и те са отказали. Милостиви съседи се опитват да възстановят тока и водата, но без успех. Хора с връзки се опитват да вземат и тяхния парцел, и съседния, и да направят тук хотел. Най-силното ме възмущава как държавата е за едни майки, за други мащиха. Значи, в целия Пловдив има 2000 постройки за бутани, ушни законни, а те избират точно тази, защото този парцел е много апетитен. Чакат ги да измрат, за да им вземат парцела. Това е направо един от себе човек. Стефка и Фанка Неткови ще останат без ток и вода в зимните студове, защото не иска да напуснат бащения имот от страх, че ще им бъде отнет. За тази сутрин Емил Кацаров.